Maxcom Light и Top Video Records представят Призрака на Чарли. Главните роли: Чиич Марин, Антони Едвардс, Линда Фиорентино, Трентън Найт, Чарлз Рокет и други. Оператор Сеймюел Эймин. Музика Джим Кременс. Сценаристи Клинт Хатчисън и Ланс Дриесен по разказа на Марк Твен. Антони Едвардс. Много добре, Пени. Хайде, Дейв, намерихме някои наистина много ценни неща. Да, но не това, за което дойдохме. Няма да ми простят този път в университета. Аз им гарантирах, че ще намерим гробницата. Дали пък не са прави? Дали пък наистина тази гробница не е само една легенда, а аз просто съм един глупак, който вярва в нея. Но ние ще продължим, нали? Да, съвсем не сме свършили още. Остават ни така, чакай да видя. Днес е 8-ми. 8-ми ли? Защо това ми звучи толкова познато? Което значи, че имаме още цели 5 дена. О, Господи! Днес е рождения ден на сина ми. Забравих да му се обадя. Ще трябва да поправя грешката си. Ало? Здрасти, шампионе! Честит рожден ден! Какво правиш? О, тате, ти ли си? Четя книгата, която дядо ми подари. Как са дядо и баба? А, страхотно! А ти къде си? Още правя разкопки, но много скоро ще приключваме. А, така ли? Знаеш ли какво ми хрумна, докато четях тази книга? Точно когато са търсили изгубената троя. Дейв, трябва да вървим, намериха нещо. Слушай, Чарли, ще ти се обади отново, става ли? Нещо издикна. Честит рожден ден, момчето ми. Донесете лостове тук.
този съндък направо ме побива тръпки, прилича ми на ковчег. За какво говориш, бе? Не ти ли мирише странно? Ти си той, който мирише странно. Сериозно? Говоря сериозно. Какво мислиш, че има вътре? Тялото на граф Дракула. Много смешно. Останки има, това има. Останки ли? Останки от какво? От моето търпение. Ела да ми помогнеш. Така служи го тук. Спрете и се идентифицирайте. Ей, по-внимателно, ще ослепея. Аз съм доктор Маккаман. И мислите, че ще ви повярвам? Покажете си документите. Не можете ли все пак да махнете това от лицето ми? И защо първо вие не покажете своите документи? Вие кой сте? Мартин Ван Лиер. Шефа на охраната. Сега вашите документи. Извинявайте, сър, но работата ми е да опазя тези ценности. Аз съм тук от 6 месеца и ви виждам за пръв път. Нали ме разбирате? Аз съм този, който изкопал тези ценности. Затова предполагам, трябва да ви благодаря за усърдието ви. Как върви работата? Всичко е под контрол. Това е последната пратка. Дойде сутринта. Всичко вече е описано. Чудесно! Този съндък на масата. И бихте ли го отворили, защото утре сутрин ще работя с него? Лека нощ, сър. Ще се погрижа за всичко. Господи, какво става? Изгасна тока, не виждаш ли? Вие стойте тук, а аз ще проверя таблото. Ед, къде си? Тук съм. Ела ми помогни за Бога. Нямам намерение да се блъскам цяла нощ. Тов ли си? Тигай. Чу ли това? Какво? Нещо вътре мръдна. Мръдна, защото го вдигнахме. Хайде, нали той каза да го отворим? Ето, пак го чух. Какво? Шума. Вътре има нещо. Казвам ти. Въобразяваш си. Сигурен съм, че го чух. Ами може да е някой плъх. Голям плъх. Хайде, да свършваме по-бързо и да се махаме от тук. Хайде. Ти го отвари. Отваряй го, ако искаш, а аз първо ще почакам да дойде пак тока. Хайде да свършваме. Какво стоиш така? Бутай! Ето, казах ти. Благодаря ти, малкия. Чарли! Извинявай, че не можах да те посрещна на летището, но имах една много важна среща и се забавих там. Тук е истинска лудица. Ти си пораснал малко, нали? Пораснал си най-малко с 2 инча. Имам изненада за теб. Не, не, насам. Къде отиваме? Ще видиш. Кога ще се приберем вкъщи? Точно там отиваме. Това е новата ни къща. Нова къща? Дават ми от университета. Не я притежаваме, но затова пък няма да плащаме найем. С една дума, нищо няма да ни струва. И най-важното е, че лабораторията е толкова близо, че ще мога да се прибирам вкъщи за вечеря, когато работя до късно. Ами ако не ни хареса? Ще ни хареса, разбира се. Ела да я разгледаш. Това
Вече си пренесъл всичко. Да, това са едни главоболия, които имаш и късмета да избегнеш. Не мога да повярвам. Ами старата къща? Ще я продадем. Почти забравих. Знам, че е малко късно, но честит рожден ден. Няма ли да го отвориш? Извинявай, че изпуснах рождения ти ден, но ти обещавам, че ще се реванширам. Така, не искаш ли да видиш новата си стая? Ела, ще ти покажа. На втория етаж. И съм убеден, че много ще ти хареса. Виж тази карта. Всеки път, когато се качаш по стълбите, ще можеш да виждаш тази карта. Не е ли страхотна? Чарли, това е Марта. Тя ще помага вкъщи. Марта, това е Чарли. Здравей, Чарли. Приятно ми е да се запознаем. Ами, аз имам работа. Хайде, влез. Как ти се струва? Направихме най-доброто, което можахме. Но ти можеш да подреждаш както си искаш, разбира се. Защо не си отвориш подаръка? Хайде, отвори го. Книга. Мислих, че ще ти е интересно да прочетеш за Коронадо. Ти винаги мислиш само за себе си. Не ти ли хрумна, че може да не искам да се мести и да оставя всичките си приятели? След 2 седмици почваш училище, ще си намериш нови приятели. И винаги можеш да ходиш в стария квартал, когато ти се прииска. Знаеш ли какво е едно от най-интересните неща за Коронадо? Невероятните трудности, които е преживял. И знаеш ли защо успял? Не, защо? Да не би да бил луд. Не. Бил е стоик. Напълно целеустремен и отдаден на едно единствено нещо. Откритието. И какъв мислиш е резултата? Че е умрял. Резултатът е, че е открил нови земи, по които никой европеец не е стъпвал преди него. Така в историята той остава един от най-големите изследователи. Не ме интересува Коронадо. Свърши ли с урока по история? Просто си помислих, че ти също можеш да бъдеш малко като Коронадо. И да възприемеш това местене като едно приключение. Имам работа. Защо не си разопаковаш багажа? Отпусни се, почини си. Полетът е бил дълъг. Радвам се, че си тук, Чарли. Направих ти сладки с шоколад. Благодаря. Баща ти е много щастлив, че си тук. Много му липсваше. Ами, него го интересуват само разни скелети. Той е добър човек. Но аз не одобрявам нещата, които прави. Какво имаш предвид? Не е редно да копаеш кокалите на хората. Това не е хубаво, Чарли. Човек не трябва да закача мъртвите.
твое ли? Да. Какво става? Аз съм. Какво има? Аз съм. Добре ли си? Беше точно зад мен. Какво е било точно зад теб? Той. Кой? Ами той. Виж. Погледни само. Няма нищо. Само аз съм тук. Тази къща има духове. Духове? Не, Влади, глупав. Просто си сънувал кошмар. Нищо не съм сънувал. Добре де. Тук няма нищо. Сигурно, защото за пръв път спим в тази къща. Тъмно е. Навън има буря. Хайде е. Хайде, върви да спиш. Утре ме чака тежък ден. Вече е късно. Хайде. Добро утро, господин Дейв. Добре ли спахте? Спал съм и по-добре. А това, от което имате нужда, една топла кифличка. Наистина мирише вкусно, но трябва да вървя в музея да се подготвя за пресконференцията, която ще се състои до вечера. Баща ти, той работи толкова много, че понякога забравя да яде. Ще сложа няколко в чантата ви. Виж, Чарли, ето ти $10. Ако искаш да вземеш филм под наем или да отидеш на кино в града, каквото решиш. Ще е хубаво да излезеш днес. Да разгледаш новия квартал, да намериш нови приятели. Аз имам приятели. Просто вече не мога да се виждам с тях. О, не. Мислех да направя още сладки, а виждам, че са се свършили яйцата. Ще отидеш ли до магазина? Разбира се. Нали знаеш къде е? Да, знам. Ей, ако нямате жетони, не си играйте с автомата. Ще го повредите. На вас говоря. Не удряйте по автомата. Ето, играй ти. Гледай да не те убият. Здравей, Сладорано. Промени ли си мнението за мен? Не се надявай. О! Извинете. Ето едно възпитано момче може да ти послужи за урок.
Не, аз смятам да ти дам един урок на теб в любовта. Една нощ с мен и ще забравиш и собственото си име. По-скоро бих забравила твоето. Извинете. Здравей, аз съм Ники. Здрасти, аз съм Чарли. Сигурно си тук отскоро, виждам те за пръв път. Да, баща ми работи в университет. Инспекторът по яйцата. Стой, пилешки мозък едва ли. Ей, време да си поиграем на яйца. Ти трябва да ги хвърляш. А, аз трябва да ги оцеля. Внимавай, защото ще се разбият в главата ти. Готов ли си? Хайде. Внимавай, хайде. Лошо подаване, лошо. Трябва да подаваш по-добре. Така, я да видим сега какъв е резултата. Знаеш ли колко струват тези обувки? А ти знаеш ли? Пусни го, Мич. Благодари си, че не те удари в лицето. Да, но сега нещо ще го удари по неговото лице. Ей, нямате работа тук. Махайте се. Ние само си играем. Този път ти се размина, но следващия път ще те накарам да ми излижеш обувките. Хайде. Довиждане, Чарли. Довиждане, до скоро. Проучванията, с които разполагаме, показват, че той е бил не само голям изследовател, но и талантлив полководец. Хладнокръвен и безстрашен едновременно. Тези думи, мисля, много точно описват този достоен и талантлив човек. Коронадо е посветил живота си на това да открива нови и нови територии за човешкия дух. Но кралицата е поискала от него той да върне златото. Понеже е човек на дълга, той е изпълнил заповедта, макар че тя е довела до неговата смърт. Чарли. Чарли. Смъртта на Коронадо е била обект на немалко легенди и спекулации. Никой преди не е могъл да открие прословутата гробница. Но това лято, след няколко години на археологични разкопки, аз и моят екип най-после успяхме. И легендата вече не е само мит. Дами и господа, Коронадо. Къде?
Баща ми е вътре. Трябва да го видя. Нямам намерение да прекъсвам лекцията, само защото на някакво клапе му е хрумнал, че иска да говори с баща си. Мен не ме е страх. Защото не ме е страх, понеже духовете са измислици. Аз не вярвам в тях. Мен не ме е страх. Моля, Чарли. Татко! Ей, нали ти казах да се махаш? Мартин, остави. Всичко е наред. Това е сина ми. Извинявайте. Чарли. Татко, какво има? Той ме гонеше. Кой? Кой те гонеше? Духът, той беше тук. Ей, я се стегни. Но татко, той виж, беше... Виж, чуй ме. Аз тъкмо я разказвах за един истински достоен човек. Не съм свършил. Овладей се, моля те, и се дръж както трябва. Но татко... Не искам да слушам повече нищо. Отиди отзад и ме изчакай да свърша. Хайде. Извинете, няма нищо сериозно. Срамота, не мислиш ли? Гледай само. Достолепни демикости, изложени най-безсрамно на публичен показ, пред очите на всички. Не дай да бягаш. Не си мисли, че съм дошъл от света на сенките, за да се занимавам с теб. Но кой? Кой си ти? Аз съм този, който някога беше притежател на тези достопочтенни кости. Ела, момче, сигурно вече се сещаш, това съм аз. Фредерико Кабрил Еспоза де Коронадо, главнокомандващ кралската гвардия, адмирал на Нова Испания и... Общо взето, не надминат симпатяга, стига да нямаш претенции към моето злато. Оро, скъпото ми злато! Като си помисля само как се разминах с него... Само защото майите ме изиграха. Но златото не е ли било тяхно? Това е без значение, мучачо. Освен това, аз не го исках. Всичкото, само по-голямата част от него. Чакай. Не разбирам. Защо си тук? Заради това безсрамие. Това публично унижение. Заради това. Но за какво говориш? За моите кости, мучачо. Как за какво? Изложени тук, за да може целият свят да ги изяпа. Но това е само изложба. Ако не ти харесва, може да се върнеш в света на сенките. Необходима ми е твоята помощ, мучачо. Така ли? Защо? Майите, като ме погребаха в тази гробница, ме изпратиха навеки в предверието на ада, затворен между този свят и отвъдния. И сега баща ти направи същото. Предверието на ада? Нищо ли не знаеш за духове? Искам да ме погребеш в осветена земя, по-християнски, за да намеря покой. Чакай, какво говориш? Осветена земя?
Шегуваш ли се? Не, не се шегувам. Искам да ми вземеш костите и да ги погребеш в нормално гробище. Искаш да ги открадна? Значи ти искаш да крада от изложбата на баща ми? Какво? Но това са моите кости! Моите кости! Не си въобразявай, че ще ги крада. Баща ми ще ме убие. Тогава, може би, той най-после ще ти обърне повече внимание. Не е твоя работа. Баща ми ми обръща достатъчно внимание. Стой така, не мърдай. Какво правиш тук? Ами... С кого говориш? За кого ме питаш? За него. Къде са ти обноските, прасе? Знаех си от секундата, в която те видях, че си опасен. Само не си мисли, че понеже баща ти е професор, ще ти се размине. Казвай с кого говореше. Казах ти, че... че тук няма никой. Сам си говорех. За глупак ли ме смяташ? Ами какъв друг? Да видим. Хайде. Хайде. Виждаш ли това? Това е най-модерната алармена система. Що ме включа? Всеки, който влезе вътре, ще попадне в капан. Още ли твърдиш, че си си говорил... сам? Дио мио, до кога ще говори тоя? Колко пъти да те питам? Казах ви, няма никой тук. Добре. Сега алармата е включена. Може да се влезе с два ключа. Единият е обещати, другият е от декана. Аз съм единственият, на когото са поверени и двата ключа. Ето защо те винаги са с мен. Никога не ги свалям от себе си, в интерес на истината. Трябва да те предупредя, че никой досега не е влизал с взлом в този музей и няма да го направи. Знаеш ли защо? Защото аз винаги съм на штрек. Винаги! Не знам какви ги вършиш, синко, но те предупреждавам, че ще те държа под око. Хайде. Може би аз съм виновен, че те оставих сам в тази голяма къща. Но ти вече си голямо момче, Чарли. Аз разчитам на теб. Знам. Добре. Значи всичко е наред. Върви да си легнеш и не искам да слушам повече за никакви духове. Разбрали? Да. Не прави това! Защо се забави толкова? Бавен си и като охлюв. Съжалявам. Още не съм се усъвършенствал в телепортирането. Ке? Няма значение. Между другото, благодаря ти, че ми навлече неприятности. Сам си си виновен. Като говори с духове, човек не трябва да повишава тон. Така ли? Не знаех. Защо само аз мога да те видя? Защото съм избрал теб да ми помогнеш, Чарли. Мен? Защо? Аз съм дете. Възрастта е без значение. Важна е волята. Никой ли не ти е разказвал историята за Давид и Голиат? Може да ми разкажеш всичките истории на света. Аз обаче няма да открадна твоите кости. Не ми оставяш друг избор, освен безмилостно да те преследвам, докато не склониш. Прави каквото искаш. Не ме е страх от теб. Ти ме преследвай. Аз ще поспя.
Ей, какво правиш? Каква е интересна машина. Много неща са се променили за 4 века. Омбре! Ангел! О, сеньорита! Ела при мен, красавице! Къде е? Аз я убих! Дяволска машина! Показва греховни жени, които обещават, но не изпълняват. Що за изтезание е това? На това му викат реклама. Чарли, не е ли малко късно за телевизия? Татко, съжалявам. Ето, лягам си. Аз не въздействам върху тази твоя машина. Чарли, не е смешно. Съжалявам, татко. Сигурно се е повредил. А не искаш ли да чуеш за моите истински завоевания, като например, когато спечелих графинята на Сеговия? Баща ми ме заплаши, че само ако ме види да се навъртам, ще ме убие. И как мислиш, това спря ли ме? Нищо подобно. Стане ли дума за злато или жени, аз съм безстрашен. Например, една нощ се промъкнах в замъка, без да се страхувам от жестоките кучета, които бяха на пост. Мисля, че бяха чихуахуа, макар че мариновани не са толкова лоши. Беше тъмна нощ. Закуска! Удивително. По време на война закуската е най-приятното нещо. Добро утро. Как спа? Ами, като умрял. Зле. Защо? Нали тази нощ нямаше духове? Не. Ти си прав, татко. Тук наистина няма духове. Не и такива, които си заслужава да ги слуша човек. Внимавай. Тогава може би ще можеш да поспиш този следобед. Айди, умил, Чарли, но ти не ми каза, че в нашия лагер има и жени? Сеньорита Мейбонита. Кой е готов за закуска? Аз. И аз. И ти, сеньорита, ще си моето главно блюдо. Добър апетит. Изглежда много вкусно, Марта. Но нищо не е така вкусно като теб, сеньорита. Мога да те глътна на една хапка. Ето, това е проклятието да си дух, мучачо. Имаш апетита, но не можеш да го утолиш. Не бъди кретен! Какво каза? Попитах те, кога ще тръгваш на работа. След малко. Закусвай. Хайде. Да, ще ти трябва цили, за да ми погребеш костите. Друг път! Какво? Друг път пиеш портокалов сок. Искаш ли сега? Чарли! Не съм я пипнал дори! Чарли, какво правиш? Заклещи се! Махай се! Какво? Не говорих на теб. Ако знаех, че да обитаваш къщи е толкова забавно, щях да започна да го правя преди векове. Добре ли си?
Чарли и господи! Нищо не съм направил! Какво става напоследък с теб? Чарли, край! Омръзнах ми твоите детинщини. Сега трябва да вървя на работа. Хайде! Този човек трябва да се отпусне малко. Не е полезно за храносмилането да бягаш докато ведеш. Не мисля, че е смешно, Чарли. Но не го направих аз, нали ви казах? Защо не излезеш преди да си направил още някоя беля? Хайде! Няма страшно, Чарли. Лъквай! Чарли? Съжалявам, не исках да кажа това. Защо не вървиш да преследваш някой друг? Ами, погреби ми костите и ще те оставя на мира, амиго. Това е новото момче, за което ти казах. Аз не съм ти никакъв амиго. Той се държи странно. Моля те, бъди мой амиго, моля те. Да. Но е симпатичен. Не! Остави ме на мира! Ей, Чарли! Чарли, виждам, че вече го даваш добре с сеньоритите. Как си? Добре, просто се разхождах. Това е приятелката ми, Тери. Здравей! Здрасти, Чарли! Често ли си говориш сам? Не, аз репетирам една пиеса. Наистина? Коя? Глупавият дух. Комедия ли е? По-скоро история на ужасите. Знаеш как да обидиш един дух. Виж, Чарли, утре в 2 часа правя парти край басейна вкъщи. Искаш ли да дойдеш? Утре в 2? Разбира се. Но ти не си поканен, тъпанар. Извинявай, но ние тук играем. Тенис корт е за всички. Ние също можем да играем. Какъв беше резултата? 30 на 0 ли? Не знам, забравих. Добре ли си? За много умна ли си мислиш? Сега въобще не изглеждаш умна, нали? Пусни ме! Сеньоритата е разстроена. Помогни! Но той е ужасен! Спри го! Кажи му долу ръцете! Долу ръцете! Какво? Ти за какъв си мислиш, бе? За Супермен? А сега какво да правя? С кого говориш, бе, откачалник? Като свърша с тебе, ще трябва да те изчегъртат с лопата от тенис корта. Ей, какво правите? Ако ще се биете, вървете другаде. Хайде, махайте се да не повикам полиция. Ще довършим това утре, на партито край басейна. Ела, защото иначе ще те потърся. Ти глух ли си? Не съм те канила. Благодаря ти, Чарли. Не се бой. Той е просто голям идиот. Утре ще е весело. Надявам се да дойдеш. Здрасти, Чарли, не те видях. Здрасти, татко. Искам да те питам нещо. Слушам те. Питай. Ами, става дума за тоя Мич Таги. Ей? Професоре, журналистът от Таймс е тук. Добре, добре. Кажете му, че идвам веднага. Виж, Чарли, нека оставим това за довечера. Ами, добре. Не, не. До вечера не мога. До вечера имам специален урок, а после среща. Знаеш ли, нека оставим това за утре.
Ще отделя специално време и ще си поговорим за каквото поискаш. Хайде, утре. Утре вечера? Добре ли изглеждам? Да, страхотно. Чудесно. Чудесно. До утре. Ако съм още жив. Ти да не си изплашен. Не. Нормално. По време на моите експедиции аз бях непрекъснато оплашен. Но нали ти си отишъл безстрашно към смъртта, казвайки, че ще защитиш златото на кралицата? Глупости. Вярно е, че майите ме зазидаха жив в тая гробница, но никога не съм казвал такова нещо. Какво си казвал тогава? Ако не се лъжа, беше нещо от рода на... Салвен ме, Сакуен ме, Деакуи, или в превод помощ, измъкнете ме от тука. Значи те е било страх. Разбира се, само глупак не би се страхувал. Няма нищо лошо в това да се страхуваш, Чарли, но човек не трябва да позволява на страха да го води. Никога не можеш да избягаш от проблемите си, мучачо. Искаш да кажеш, че трябва да се бия с таги? Само в крайен случай, боят е един глупав начин да си разрешиш проблемите. Дипломацията трябва да бъде твоята тактика. Аз не мисля, че той си пада много по дипломацията. В такъв случай знай, че не винаги побеждава по-силния. И какво трябва да направя? Давай, мучачо. Правило номер едно. Да примамиш врага там, където ти искаш. На място, където си подготвен. Това тук изглежда чудесно. Ела. Мич, ти и твоите неандерталски приятели не сте поканени, затова изчезвай. Не съм дошъл за твоето глупово парти. Чакам твоето ново приятелче да приеме поканата ми. Ей, стига! Ама че изненада. Изглежда, че той няма да дойде. Кой нямало да дойде? Явиш ти! Супермен се завръща. Уважавам хората, които са така добри да дойдат на собственото си погребение. Виж, Таги, нямам причина да се бия с теб. Затова пък аз имам такава. Не ми харесва грозната ти физиономия и затова смятам да я префасонирам. Обаче първо трябва да ме хванеш, пръд ли от такъв? Вижте го какъв е страхливец. Какво? След него. Бързо. Дръжте го. Ей, какво става? Пуснете ни! Ние само се шегувахме. Още ли не мислиш, че можем да поговорим за това? Добре. Значи искаш да говориш. Чудесно. Чарли, внимавай. Какво да правя сега? Май ще трябва да се биеш. На кого говориш, бе? Обърви се. Olé!
Буено! Енгард! Какви ги дрънкаш? Буено! Оле! Да! Много съжалявам, аз... Успокой се! Не можем ли да поговорим? Да! Нека се разберем. Финито, мучачо! Магнифико, мучачо! Ти успя! И не закачай, Ники! Татко, няма да повярваш! Самият аз не мога да повярвам. Здрасти, Чарли. Съжалявам, но страшно бързо. Какво се е случило? Кажи му, хайде. Бих се с този, за когото се опитвах да ти разкажа. И го набих. И мислиш, че аз трябва да се гордея с това? Разбира се, сеньор, да го бяхте видяли, голям спектакъл беше. Чарли, откакто дойдохме тук, създаваш само неприятности. Ето, закъснявам за една среща. Можеш ли да не се забъркваш в нищо до вечеря? Остави му, чачо, той не разбира. Той никога не е разбирал. Може би, ако беше там, ако те беше видял с очите си. Той вижда само лошото. Какво ще правиш в такъв случай ти? Мисля, че този път ще се опитам да привлека вниманието му. Така ли? Как? Ще открадна твоите кости. Наистина. Ще го направиш ли? Браво, Чарли! Ки е сто? Това е аларма. Трябва да знаеш шифъра, за да влезеш вътре. Аларма? Шифър? Да. Поредица от цифри, които трябва да натиснеш, иначе задействаш алармата и полицията ще довтас. Удивително. Какъв късмет, че майите нямаха такива чудесии. Не се бой, мучачо. Аз ще се погрижа. Пет, нула, седем, две, нула, четири, две, три, седем. Следващия проблем. Трябват ми двата ключа, за да изключа алармата. А само полицая има и двата. В такъв случай ще трябва да ги вземем от него. Но той веднага ще забележи, че ги няма. Добре, тогава не можем ли да ги заменим с фалшиви? Да. Но той каза, че никога не ги сваля от веришката на врата си. Все някога ги сваля.
Чарли? Цял ден ли го няма? Да, излезе веднага след закуска и от тогава не съм го виждала. Това е необичайно. Да, държи се странно наистина, господин Дейв. Говори си с хора, които не се виждат. Сам не знам какво става с него. И го чувам да ругае на испански. Трябва да знаете, че не съм го научила аз. Знам, че трябва да прекарвам повече време с него, но заради тая изложба... И тия кости толкова са близо, че ме карат да мисля... Този уикенд ще намеря време за него. Ще взема билети за... каквото и да е. Събота. И на църква в неделя трябва да идете на изповед. Да. Взели ключовете? Тук са. Съвсем като истински са. За трети път ме питаш. Успокой се, почваш и мен да ме нервираш. Ако ставаше въпрос за твоята безсмъртна душа, щеше да разбереш. Ей, чакай! Тук е! Е охранявана. Какво правя? Той не ме вижда. Хайде, Чарли. Господи, грациос, сеньоре, прибрах се. Ела тук, миличко. Ето така е добре. Чарли. Здравей, миличко. Татко се прибра. Как е душичката ми? Ти си най-сладкото пиленце в целия свят. Да, така е, да. Искаш ли водичка? Тук е толкова топло. Да, така е. Ама, че палячо. Миличко, какво каза? Казах, че си дръвник. Ти си дръвник? Миличко, срамота е да говориш така на татко. Пийни си. Да не си говорил с някой без да знам. Нали още си моят сладичък малък пазач, нали? Нали ще кажеш, ако има някой външен? Ако има външен? Точно така, миличко. Така ще кажем, като видим непознат. Но защо го казваш сега? Довери ли са моите останки на пълен идиот? Идиот? Миличко, не се сърди на татко. Не. Никаква телевизия повече. Дръж се добре, докато татко се къпе. Хайде, Чарли. Външен! Миличкото ми, доброто ми, бъди добро птиче и не пипай бутона. Добро птиче, имам нещо за теб. Имаш късмет, тето не съм те ускубал. Външен! Добро птиче, имам нещо за теб, мучачо. Хайде, твой ред е. Вземи ключовете, докато аз развличам проклетото пиле. Хайде, по-бързо. Миличкото ми, да. Имам нещо за теб. Тихо, ще го получиш. Вършен. Ще ти дам хапка. 5 хапки. Млъквай, глупаво пиле. Миличкото ми, добро. Добро, не натискай бутона.
Кой е? Кой е, миличко? Какво да правя? Бягай, Чарли, бягай! Здрасти, татенце, здрасти, татенце! Ей ти, проклет дребосък! Няма да се измъкнеш от Мартин Ван Лиер! Връщай се! А сега какво да правя? Първо трябва да замениш ключовете и после да бягаш. Давай, давай, давай! Много хубаво бягаш. Няма да ми се изплъзнеш. Господи, махнете се от мен. Пипнах те. Предупреждавам ви, умея да се защитавам. Ти, коя си? Ти кой си? Съжалявам, гонех едно момче. Перверзник такъв! Карамба! Добре ли сте, госпожице? Не. Този перверзник ме нападна. Вие ли му взехте дрехите? Хайде, господин Женкар, купонът свърши. Не разбирате. Аз гонех един крадец и бях под душа, защото те ми взеха ключовете. Така, вземали сте душ, някой ви откраднал ключовете, затова сте решили да потичате гол. Това не са обикновени ключове, а ключовете за съкровището. Аха, съкровището значи. Трябваше да ми кажете, сега вече всичко ми е ясно. Не разбирате, те ме наблюдаваха, сигурно са планирали това. Знаят, че никога не свалям ключовете от врата си, винаги са на врата ми. Тези ключове ли? Хайде. Ей, ей! Каква невероятна жена, воин! Невероятна е в боя, нали? Бих искал да се върна, да изуча формите й. Разбираш ли? Да, да, разбирам. Добре се справи, мучачо. Беше голяма работа. Да, наистина. Ей, дребосък, не е ли време да си в леглото? Не знаеш ли, че може да пострадаш в тъмното? Хайде, момчета, да го пипнем. Татко! Татко! Стига с това, татко, стига! Е, май го няма тате да те спаси. Слушай, Таги,
Не искам да се бия с теб. И преди не исках да се бия с теб. Май не чаткаш, не съм тук да се бия с теб. Тук съм, за да ми платиш за обувките и дрехите, които се сипа. И ти ще ми платиш с главата си. Стой спокойно, Чарли. Ще боли само, докато загубиш съзнание. Какво е това по дяволите? Предупреждавам те, Таги, имам сила. Сила ли? Имам силата да вдигна мъртвите! Какво става тук? Накарай го да спре. Знаеш, че само се майтапех. Духове на мъртвите! Станете! Стига, приятел! Що за ненормалник си ти, бе? Браво, мучачо! Та ти си бил роден актьор. Благодаря ти. Сега вече нямаше да съм между живите. Омбре! Чарли, какво си направил? Татко, не бях аз. Честна дума, беше онзи. Таги! Стига! Ти не трябва дори да бъдеш тук. Татко, не бях аз. А кой? Нещата между нас не вървят, Чарли. Може би аз съм виновен. Може би не правя нещо както трябва. Очевидно, някой трябва да е с теб през цялото време. Аз не мога. Заради моята работа. Не, че не искам, но откакто намерих гробницата, може да се наложи да отидеш да живееш с баба и с дядо. Те поне ще могат да са с теб. Те ще могат да са с теб през цялото време. Може би с тях ще ти е по-интересно. Татко, не бях аз. Чарли, върви вкъщи. Аз ще подредя тук и ще си помисля какво е най-добро за теб. Дължа ти извинение, мучачо. Проявих се като егоист. Извинявай. Извинявай, Чарли, аз заслужавам да прекарам цялата вечност в предверието на ада. Освобождавам те от задължението да погребеш моите кости. Причиних ти достатъчно мъка. Адиос, мой малък Карлито.
Коронадо! Хайде, хайде, хайде. Хайде, Мартин. Прав бях, като ти казах, че ще се преработваш. Всичко съм очаквал, но ще хукнеш да гониш някой гол. Господи, ум не ми го побира. Не трябва да се взимаш толкова сериозно. Млъквай, Дарел, и ме закарай вкъщи. Стига си приказвал глупости. Ей, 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 ей. Моля те, прибери това. Какво е това? Специален костюм. Не съм аз този, който хукна надолу по улицата гол голеничек. Не знам, но аз се изпотих, докато успея да те измъкне невредим. Знай, че си ми длъжник. Благодаря ти. Какво си представи? Че пак работиш на басейна? Не си познал. И пак продаваш сладолет? Остави ме, намира. Те са сменили ключовете. Подготвят пъкленото си дело. Но аз ще го посрещна както подобава. Ако бях с очила, щях да знам кой е. Те си мислят, че са хитри. Но жестоко се лъжат. Бягай, Чарли, бягай! Съжалявам, татко. Но трябва да направя поне едно нещо, както трябва. Thank you.
Ето кой бил. Синчето на професора. Изложбата е затворена. Хванат си на место престъплението, така че те чака затвор малкия. Мислеше си, че ще ме изиграеш, нали? Да се промъкваш в къщата ми и да крадеш ключовете. Защо го направи? Защо? Заради мен. Кой още е тук? Питам, кой още е тук? Кой каза това? Не се страхувай от стария полицай. Кой е? Това съм аз. Федерико Кабрил Еспоза де Коронадо. Не. Това е невъзможно, защото Коронадо е мъртъв. Костите са му в тази торба. Излез. Сега оттам, за да те видя. Защо не дойдеш ти? Добре. Само ми кажи къде си. Ами тук, долу. Къде е? В торбата. Какво? Хайде, отвори я. Не, не. Отвори я. Какво чакаш? Страх ли те? Здрасти! Значи ти се върна. Мочачо, какво правиш? Ами, тък му се канех да погреба костите на тоя приятел. Ела, Чарли, нямаме време. Да вървим. Моля ви, не ми правете нищо, моля ви. Ей, Мартин, Мартин, това съм аз, Дейв. Дейв, Дейв, главата му беше в торбата. Наистина. Какво? Какво се случило тук, Мартин? Кой направи това? Духът, духът. Взеха костите от торбата и ще ги погребат. Виж, Мартин, обади се в полицията. Кажи им да ме потърсят на гробището. Ще се обадя в полицията. И ще им кажа да те потърсят в гробището. Добре, Дейв, само не изключвай лампите. Не мога да стана. Помощ! Здрасти! Ти успя, мучачо. Хайде, нямаме време. Чарли? Това е. Край. Отиваш. Отиваш при баба и дядо. Татко! Мълчи, мълчи, мълчи. Не искам да те слушам. Ей, сега ще ги събера. Не пипай нищо, моля те. Нищо не пипай.
насочен. Очаквах различна реакция от един образован човек. Ти си... Познаваш ли ме? Ти си... Точно така. Федерико Габриел, знаеш останалото. Не мога да повярвам. Господи, толкова години се занимаваш с мен. Не можа ли да кажеш нещо по-интелигентно? Да. Можеш ли да ми разкажеш за живота си? За моя живот ли? Той няма значение. Той свърши отдавна. Тук съм, за да те предупредя за твоя живот, за това, че го пропиляваш, като се занимаваш само с миналото. Но... Миналото е важно, нали? Нали нещата, които си видял и открил? Да, наистина съм виждал божествени красоти. Бил съм там, където преди мен не е стъпвал човешки крак. Но въпреки всичките славни премеждия, въпреки всички горди победи, знаеш ли какво ми остана? Като най-голяма болка. Това, че не видях как сина ми става мъж. И ти като мен прекарваш живота си в търсене на съкровища. Не си даваш сметка, че най-голямото съкровище всъщност е до теб през цялото време. Сега разбирам. Съжалявам. Наистина трябва да го погребем. Грасиас, професоре. Но какво ще си помислят хората в музея? Ами, ще ги сменя с гипсови кости. Никога няма да забележат разликата. Ти си достоен човек, който си има хитри номера. Буено, това е моето последно приключение. Никога не съм си падал по раздялата, за това да приключваме. Не бъди тъжен, мучачо. Нали стана това, което исках? Страх ли те? Не. Нали се връщам при сина ми? Благодаря ти, Чарли. Професоре, имате златно момче. Да се грижите добре за него. Ще се грижа, капитане. Да живеете още дълго и щастливо. Чарли, когато му дойде времето, ще се видим в рая. С Богом! С Богом, Чарли! Адиос! Превод Борил Манчев. Текста четоха артистите Венета Зюмбюлева, Стефан Димитриев, Пламен Захов. Тон режисьор Денислав Денчев. Thank you.
Thank you.